Приятели, здравейте, отново сте с мен Боби от Вяра Стил. Днеска имаме един случай с един Шевролет. Колега преди мене е правил диагностика на тази кола и е установил, че двигателът работи на копе. Така, да нямаме цензура. Човека не знам какво установил, казал е на жената, това е една жена, тук скоро си купили колата с проблем. Аз бях на место, днеска колата е при нас, докарана ми е, сега ще ви разкажа цялата история. Отдех на место, направих диагностика на колата, реално колата има ето тези кодове за грешки и няма нищо свързано, това само така да направим. Кодовете за грешки в двигателя са Sensor Performance High Input Mass Airflow, дебитомер, цилиндър номер 3, подгревна свеж и сега започваме с проблемите. Fuel Pressure Regulator Control Circuit Open. Така, Fuel Pressure Regulator Control Circuit Low Voltage, нисък волтаж. Fuel Volume Flow Regulator Control Circuit Low Voltage. Fuel Rail Pressure, Fuel Rail High Pressure, високо налягане, Intake Manifold Runner Control Valve Control Circuit Performance, Oxygen Sensor Heater Control Circuit Sensor 1 Malfunction, Heated Oxygen Sensor Heater Control Circuit High Voltage Sensor 1 Malfunction. Това са грешките на Шевролета. Аз вече знам какъв е проблема, но когато дойдох да правим диагностика оня ден на колата, айде да застане. Само че сега ще покажа, че колата работи нормално. Форсира се. Всичко е наред. Жената ми каза така следното нещо. Като даваш повече газ и тогава гори бушона, защото реално колата дойде с изгорел бушон. Намерихме този бушон изгорел. Сега ще се опитам да ви пресъздада, сега да чуете как работи двигателът, нормално всичко е наред. Но този бушон, като изгори, аз се опитам да го извадим, да ви пресъздадем проблема. И само че тук нямам такова за бушони да я вадим. Той секунда. За да ви пресъздадем проблема с изгорелия бушон, аз ще го извадим. И слушайте сега как ще работи колата. Крека, треска. Гасиме. Палиме. Не знам дали се чуе как крека и треска. Това от дюзите. Според колега, това е работи двигателя на, както ви казах, жената искаше да свалят нещо дюзи, да правят. Обаче, така и аз стигнах до нея. Проблемът какъв е? Че този бушон гори. Аз додех, нали, напред диагностиката, разбрах, че бушон е изгорел, сложихме един бушон, викам, карай да видим до колко време, че изгори, да видим каква е причината, нали, защото бушон така не гори. Сложихме бушончето, и жената още на други ден ми се обади и вика, Боби, пак изгоре. И вика, знаеш какво, вика, като подавам повече газ, вика, тогава, вика, ми изгори бушона. А при подаване повече газ, на мен ми говори това вече, че има някъде на късо.
Обикновено едно късо се случва, когато имаме вибрация и топлина. Нали? Там нека се случват най-вече проблемите. За нашата задача днес е да намерим къде е това късо съединение. Къде кара мотора, като подаш газ, като е под напрежение. Значи като подаваме газ, знаете, че двигателът така дава напрежението. И се получава едно мърдане. Това мърдане някъде ни трие ни някъде окабеляването. Има нещо друго. Като изгореше бушона, аз си служих с пробната лампа на изгорелата част. Тоест от едната страна идва плюс през бушона, от друга страна минава и отива към клапана, към сондата, към всички тези работи. И като се служих от една страна, която нямаше плюс, която имаше нужда да е плюс, моята пробна лампата ми светеше ярко. Пипнах окабеляването и лампата ми намали ми яркостта на светлината. Сега ще се опитаме да направим следния тест с лампата, да се опитаме да търсим къде е точно, нали, да пипаме така самата инсталация, да видим къде точно ще ни даде проблем. Сега в момента съм на контакт и бушона би трябвало да здрав е. Не знам дали мога да се види на камерата. Леко се прозърта. Сега се опитам да видим дали като е на контакт, дали ще има достатъчно консумация, за да може да е на късо и да пипаме инсталацията. Или ще трябва да работи. Оп! Не, това изолацията ми пука. Натам отдолу ходи тази инсталация. Не, така няма да стане. Здрав ми бушона. Бушона ми е здрав. Така не може да... Секунда. Така, бушонката ми е здрава. Здрав е бушон. Преди е само, че дали трябва да запалим, да има консумация. Абе, нещо пука тук, бе. Нещо пука тук, не знам ли го чувате. Нещо пука тук. Да, бушон е здрав. Я запалим колата. Я запалим колата. Да видим. Да има консумация, просто за да може да работят клапаните. Иначе сигурно най-вероятно клапаните не се ползват. Да се огледа където има окабеляването, където може да търка. Примерно е като тук мога да пипа. Една ли се вие тук? Тук. Тук може да пипа на помпата. Тук пипа окабеляването на тръбата. Виждате ли, тук пипа на тръбата. Това са все точки, където са склонни за... Но сега не може да ми изгори бушона. Бушона не гори, здрав е. Здрав е. Да. Това са все точки, където са такива готови за да дава на късно, защото това с вибрациите, двигателя като мърда, вибрациите протъркват самата обвивка на сноповете и самите кабели и е възможно да дадат на късо. Сега ще изключим двигателя, за да видим тук тези точки как изглеждат. Даже така ще ви издържи направо на кадър. Така.
Я да вземем това, да видим как може да ви сложим. Да гледаме заедно. Секунда пауза. Така, сложих ви на трипола, докато гледаме. Искаме тук да огледам. Ей, тук надолу има, където има вероятност да търка. Тук, а къде беше другото? Тръбата. Ето към тръбата. Охо-хо-хо-хо. Да ни е честито. Чакай да видим дали мога да ви покажа. Дали се вижда? Кабелите виждаме ли? Протърканите кабели. Охо-хо-хо-хо. Какво излиза? Излиза, че трябва да работим винаги с главата. Винаги нещо има логика. Сега ще отворим този кабел от снопове и аз съм почти на 90% сигурен. Само трябва да видя дали ще имам схема за този двигател, да видя цветовата гама, да видим тези цветове на тези кабели дали ще отговорят на клапаните. Сега ще погледна, ще остана пауза и ще отворим там окабеляването и ще дам един така цък шот. Обаче преди да продължим напред, искам да ви покажа нещо друго, какво установих. Тази тръба се люля цялата. Тая инсталация лежи изцяло тук върху помпата. Затова и протъркало. Ако виждате тук има една скоба, един клипс. Същия клипс го има и тази тръба. Тук долу. Виждате ли го? Това пластмасовото пред пръста. Тук според мен е имало някъде нещо планка, която да е държала и тази тръба и този клипс. Това означава, че тази кола е нещо пипано тук и не е направено, не е върнато като хората. И това означава, че е резултат, този проблем е резултат от несвършено добре работа. Да. Сега трябва да отворим тук. Ето както тук, примерно. Вижте как тук има една планка, пластмасова. И ето тази свинска опашка държи, нали, самата инсталация върху тази планка, за да не търка. Явно и тук имало нещо на тази инсталация. Ето клипс е тук, но той назад няма нищо, не държи инсталацията. И натам направо така се люля цялата инсталация. Това не трябва да е така. Това е предпоставка за проблем, който както и тук се е случило. Така е търкал. Вижте в ръба на помпата. Гледайте как е изчистило ръба на помпата. Е така опирало на ръба на помпата. Така тук. Така. Видим така малко близък кадър. Дали ще мога видите. Черното кабелче и розовото кабелче как са прегризани от протъркване по помпата. Сега, нашата задача е да видим как да оправим основния проблем. Самата инсталация да не се клати, да не вибрира, да прикрепиме към нещо неподвижно. Да поправим тези два кабела и да оправим и инсталацията. Ето ги. Това е най-вероятно нашия проблем. И сега как да го докажем? Ще взема лампата пробната. Ще дам на контакт. Така да ви върна обратно. Така. Ще дам на контакт. Така. Дали сега това е нашия проблем? Пробната лампа на плюс свети на плюс. Тоест сега тук трябва да пипнем на розовия или на черния кабел. Черния маса, а розовия е
плюс. Видите? Махам сега 15 амперови бушон. Ето го. Сега да видим на лилавия дали ще светне. Не. Сега тук вече ми дават 100% сигурност. 100% сигурност, че съм на правилното место. Тоест, това нещо... Ето, сложих бушона. Оп, светиме. Това нещо не е гаранция, че тук не е проблема. На 100%. Сега исках да погледнем Chevrolet 2011, това Chevrolet Captiva 2.2 е този двигател CDTI, само че за 2.2 нямам диаграма. Аз какво направих? Отидех на двойка. Така. И тук имам диаграма за двойката. И те са горе-долу сходни нещата. С някаква малка разлика. Сега, нашия кабел... Чакай да започнем от там. Да се върнем обратно на кодовете за грешки. Така, от начало. Mass Airflow sensor. Sensor Performance. High Input. Mass Airflow, ето го тук е. Най-вероятно. Така. Intake Air Temperature. Така, Mass Airflow. Той е от друг бушон. Вижте. Идеята ми е това е нашия бушон. Ето от ето. F11, 15 амперови бушон. Той захранва 1, 2, 3, 4 кръчета имаме. Така, захранва ето това. Това е Intake Air Flap Control Actuator, за който ние всъщност имаме и грешка. Така. Intake Air Flap. То беше май последно. Не, предпоследното бе. Intake Manifold Runner Control Valve. Ето го. Това е нашия код. И това е нашия Intake Flap Actuator. Тоест моторчето се захранва от този бушон също. Тук имаме какво имаме? Circuit Performance. Тоест нещо се случва с електрическия кръг. Така. Второ, какво имаме? На номер на пин 14 отиваме така на Camshaft. Camshaft Position Sensor. Много странно, защо обаче не записва нищо за разпределителния вал. Той се захранва от този бушон също. Странно, но ето факт. Чакай, ние гледаме тук за двойка мотора. Те горе-долу са еднакви, но предполагам, че не са абсолютно не същи, така че за това може би не е към този двойка, към 2.2. Но факта, че ние имахме, аз заиграх се малко, защото реално ето това е екзост, газ, рециркулеш EGR, соленоида на EGR, се захранва също този бушон. Ние за соленоида на EGR нямаме код за грешка, но ако се загледате, имаме розово, а от тази страна, която не бушне, е розово с бяло. Както ние имахме, както ви показах по-рано, розовия кабел и черен. А черният кабел захранва ето това. Ето Fuel Flow Control Valve. Той, за който имаме ние грешка за Fuel Volume Control Valve. И който неговият е какъв кабел? Черен. Тоест черния и розовия, които са друг, които даваха на късо, са точно за това и към EGR. Но като бутне бушона, като изгори бушона, той бута и за актуатора, и за... А другия клапан на този модел е, който е за Fuel Rail Pressure контрола, за контрола на рела. Той го дава тук като отделно от компютъра, отделен контрол. Но това, пак казвам, това е за двойка мотора и най-вероятно на 2.2 не е така. Най-вероятно на 2.2 е общо към този бушон.
как се казва, на правилното место сме, правилният проблем открихме и съм на 100% сигурен, че тази кола вече няма да има то проблем с горенето на бушона и с това нещо. Така, да върнем назад, да се обърнем. Приятели, сега остава да направим ремонта и да вържеме хубаво тази инсталация по някакъв начин и да върнем колата на жената да се радва, а не да шашка, както предишният колега е казал, че колата работи на еди как си и че трябва да карат на репатрак и че трябва да се свалят дюзи, глава и такива някакви страшни работи. Бушонче. И защо бушонче работи колата? Не, наистина, сега на видеото не се чуваше как тропа. И затова оня ден, като бях на място на диагностиката, наистина много яко трескаше. Направо трескаше колата много яко. Сега пак крека, но само крека, а не треска. Но оня ден трескаше много яко. Но факт е, че намерихме проблема, решаваме го и колата се заминава. И хората ще са щастливи с едно бушонче. С малко поправка на нещата. Ето поправката. Мога да видите тук, вече съм отделил с един пръст да не търка. Тук на тръбата, колко далече е тръбата, вече е тази тръба, къде лежеше това. Успяхме инсталацията да прикрепим малко по-далече от вибрациите на двигателя. Тая тръбичка, където се клатеше, не я прикрепихме малко със свинска опашка, ама той тук тази скоба някъде лежи, явно една някаква планка липсва, защото няма как да е. Но важното е да не вибрира, да не трепери, защото вибрациите и треперенето и топлината са бич за всяка една тръбичка и всеки един кабел. И така, както казвам, приятели, винаги останете в истината, защото истината ще направи свободни. И така, до следващия път. Това беше много интересен такъв случай. Истината е, че трябва да разсъждаваме логически и логиката ни води винаги към правилния път. Така че не цепете направо, не карайте през просото, следите какво ви оставя колата и последите, се ориентирайте. Това е малко детективска работа. Така че бъдете благословени до следващия път. Чао!